Добро утро! Наспахте ли се? Добре. Понеже и сега си говорим, че това е 20-то издание на Open Fest и установихме, че има немалка част от посетителите, които са били на първото. Кой в залата си спомня първото, второто или третото издание? Кой извън залата си спомня първото, второто и третото издание? Добре, има немалко хора, които очевидно са били през годините. Има ли хора, които са били през 15 от изданията? Еха, добре. Изчакваме последна една минута и започваме с откриването. Добре, изчакваме по-малко от една минута и започваме с откриването. Благодаря. Ние по принцип всяка година така целенасочено оставяме 10 до 15 минути, в които хората могат да пият кафе. И понеже после пак ще споделя за кафето, да споделя и сега. Веднага след като свърши първата лекция, може да пробвате кафе. Има вън в тентата, под тентата на това ниво. Има и в този ъгъл, т.е. ако застанете и така към изхода, в десния ъгъл на фойето. Т.е. дясно от рецепцията тръгвате и си намирате щан за наистина хубаво кафе. Ми започваме. Мина една минута. За мен това е едно от събитията, които разделят годината на две. И в последните години всъщност е основното събитие, което прави така. И това се случва в последните вече 10 години. Преди 10 години все още живеех в Холандия и крокодила каза, бе, искаш ли да направим една лекция? И това беше първото ми стъпване на сцена, която трябваше да е мъничка сцена в мъничка зала в Интерекспо център. В деня на самата лекция се оказа, че най-голямата зала с най-голямата сцена в Интерекспо център, която пък взе, че се и препълни. И това даде старт на много размисли какви хубави неща се случват в България, Open Fest и други, и ме накара да направя този завой и да се прибера насам. Вярвам, че през годините Open Fest всъщност се е задал много посоки и е променил много решения. Но дори да не са били толкова кардинални промените у някой от вас, то със сигурност всяка година е създавало ни позитивни емоции, обикновено през ноември. В момента телево през октомври, за да се насладим на хубавото време. И сега искам да започна с малко информация, чисто практическа, която всяка година трябва да се сподели, защото да, може да сте идвали на 15 издания, но може това да ви е първото, и тоалетните са в лявата и в дясната част. Кафето, както споменах, се намира отпред, под тентата, и може да се насладите на него отвън на терасата, и в ляво от рецепцията, ако сте застанали на самата рецепция. Имаме си отворена мрежа, която може да ползвате. Имаме изключително страхотен екип, който днес е с сини тениски, а утре с червени тениски. Ако имате затруднения да намерите нещо или да се ориентирате, просто се обърнете към някой от хората с сини днес, червени утре, тениски, и те ще ви насочат. Ако искате да си вземете стикерчета, маски или каквото и да е свързано с безопасност, включително тестове, може да направите това на рецепция. Нашата рецепция се намира в дясно, ако излезете от тази зала. Там може да вземете и запазените си тениски. Ако не сте си запазили тениска, може да отидете и да проверите. Със сигурност има допълнителна бройка. А ако не потърсите тениските си до утре на обед, може би просто ще отидат при някой друг човек, който не е успял си я запази. Така че побързайте и си намерете тениската. Ако нещо се е случило, запазили сте си тениска и не може тази тениска да я вземете,
пишете на някой от каналите ни в Twitter или социалните мрежи и може да ви изпратим тениската. И, понеже винаги сме разчитали на достатъчно помощ и от вас, има ли нещо от практичните неща, което забравихме? Храната. Храната може да намерите след 11 часа, като излезете от зала Джон Атанасов. В ляво има позиционирано едно страхотно бушче и всъщност това са нашите партньори от Манджаван, които много константно осигуряват вкусно за събитието. Преди да преминем към първата лекция, ми се ще, тъй като споменахме, че това е едно макар и особено 20-то издание, някои казват юбилей, други казват не още, на мен ми се ще няколко човека да споделят по няколко думи за спомените си от Open Fest през годините. И сега бих поканила тези хора, седнали на първия ред, да ни разкажат съвсем кратичко какво помнят и от кога. Здравейте! Силвина се казвам за тези, които не ме познават. Тук с няколкото човека си говорихме и се опитвахме да се сетим какво си спомняме за първите издания на Open Fest. Аз си спомням един Linux Install Fest, който бях организирала в Пазарджик 2003 година. Това беше едно събитие, където човек можеше да си донесе компютъра и да му инсталират Linux, ако нещо се затруднява, тъй като по това време не беше особено лесно. И тогава Йовко Ламбрев и аз почнахме да си говорим с още няколко човека и той каза, то хубаво е да има такива събития, ама дали няма да е хубаво да има и една конференция, където да има просто лекции, да има възможност да си поговорим на различни теми, като отворена култура, open source и така нататък. Ми оказа се, че ще бъде хубаво и 20 години по-късно е още по-хубаво. Това си спомням аз. Давайте. Благодаря, Силвина. Какво си спомням аз? Не си спомням много, да ти кажа честно. Даже по едно време си мислиха, аз бях ли на първия Open Fest или не бях, но май бях. И да си представите колко отдавна е това. Спомням си, че първият ми син тогава беше на няколко месеца, а сега е студент от там, където Яна се прибрала преди няколко години. Та много отдавна. И спомням си също хората, с които тогава и ентусиазма, с който тогава се направи това събитие. Той ентусиазъм още е жив. Васето, крокодила, още е жив, скита някъде наоколо, прави това и много други събития. Така че ядме, че не е тук сред нас той, но трябваше да бъде, но нещо, да, мегафона по-важен се оказа. Та така, Open Fest няма да е това, което е без хората. Така че хората, някои сме същите, някои сте чисто нови, обаче те правят събитието. Така че благодарим ви. Здравейте от мен. За първи път бях на Open Fest 2007 година, ако не се лъжа. Тогава бях студентка компютърни науки в МАИ и един мой колега ми каза, искаш ли уикенда, какво ще правиш на едно много яко място да водя? И аз, разбира се, защо да не. И отидохме. Присъствах тогава на много интересни презентации. Толкова много ми хареса, че впоследствие почнах да идвам редовно. Освен това, през годините почнах да се включвам като доброволец в различни екипи. Първо бях на рецепция, после даже една година бях спикър, точно в тази зала, ако не се лъжа. След това се включих към хералдите. Та, ето ме днес. Много се радвам, че това събитие продължава. И просто много се радвам, че все повече нови лица виждаме тук. Другото нещо, което е много яко на Open Fest, е, че аз имам някои познати, с които се виждаме веднъж годишно и това се случва на Open Fest. Така че, да, просто много се радвам, че всички сте тук и се надявам това да продължи поне още 20 години. Здравейте, аз съм Иван. Аз бях на също на Install Fest, мисля, че когато Силвина каза 2003 година, в клуб Матрицата в София тогава.
Не бях съвсем сигурен дали това всъщност не беше първото издание на Open Fest или беше някакво протоиздание. Да, всъщност от тогава горе-долу датира и мой интерес към open source културата. Тогава бях последна година в гимназията. Да. И също имам така група хора, с които се виждам основно на Open Fest. И в момента живея в Германия, но Open Fest е добър повод да се върна в България. И така. Аз не съм. Здравейте, аз казвам Орлин. Яна ме покани на сцената в последния момент. Аз ще спомена само. Моя Open Fest мисля, че беше също 2007 в военния клуб. И първият ми спомен, аз бях студент тогава, че Open Fest е някакво супер яко красиво място с някакви супер готини гики хора. И всъщност много от тези хора ми станаха приятели до живота до сега. И още две неща. Open Fest ми подари две неща в живота. От тогава до сега с Open Source си изваждам парите в момента и живея в Open Source, което е супер. И другото, на един купон в Mixtape 5, мисля, си скъсах колените връзки на един купон в едно пого. И това ще ми остане до живота. Така че имам супер спомени, макар и малко болешки. Мерси. Ясно. Да, работи. Аз също много благодаря. Това, което успяхте да разберете, вероятно е първо, че като се включите в Open Fest, абсолютно няма да ви личи, когато остарявате. 20 години не се виждат при никой от хората или малко под. Така че винаги може да се включите в екипа или в частта с лекторите. Защото много често виждаме мънички неща, които не ни харесват и това, което сме си поставили през годините като цело в Open Fest е мъничките неща, които не ни харесват, да ги поправяме. Първо да ги адресираме, след това да ги поправяме. И искам с тази лека прелюдия да премина към представянето на нашия първи лектор днес, който е от именно тези хора. Забелязват проблеми, изграждат инфраструктурата около решаването на тези проблеми и ги решават. И всъщност на Open Fest преди... Добре, тук ще се объркам, но може би Open Fest 2014, последния Open Fest, който направихме в Интерпрес, защото всъщност после Интерпрет нямаше как да ни побере, се роди идеята за Civic Hacking. И тогава една съвсем новосъздадена организация, Общество БГ, се включи и през целите два дни имаше дискусии как с различни инструменти да подобряваме средата около нас. Всъщност това беше и общество беше причината, това беше и времето, когато аз се запознах с Жоро Пенчев. Но ще оставя Жоро да се представи сам, защото има много какво да разкаже.